хубаво ми на този прекрасен събор. От коя година пееш? Аз те познавам от 79-та година. Още не беше организиран събора и ти пееше. Още като студент го познавам и съм радостен, че запазил е стила, начина по който пее тези странджански песни. Amo Angelino, cervena calino, cervena calino, morava lulanco, ja izlesna vanka, vanka na batata, nešto da ti kaža, nešto dve, tri думи, три, четири лапа. Добре сте ми дошли, бе, Лазарки! От сутринта ва чакам! Хубаво е, че у нас дойдохте. Коя от вас е бояницата? Радка! Радке, гледай как си пораснала и двам да познах. За кого да ти попеем? Ами, аз имам момче и момиче, попейте ме за тях. Царица, царюнди. С какво да е? Без кисели тъжички, без танците, имате един час след това. Как ще се разсъждате? Добре, първо, да,